Здравейте, приятели! Аз съм Айхан Инфая. Някои от вас знае ли коя е най-страшната планета в Вселената? Предполагам, че много голям процент от моите зрители даже и не знаят и не подозират, че има такива планети. Днес в този видеоклип, приятели, ще научите и ще чуете шокиращи неща за планети, които даже и не сте си представили, че съществуват. Също така в Вселената има една планета, която е сходна с нашата планета на 95%. Не е Марс. В края на видеоклипа ще разберете коя е тя. Аз съм Айхан Инфая. Ако на края на видеоклипа сметнете, че този видеоклип е бил образователен, ценен и информативен за вас, бих се радвал от сърце и душа за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. По този начин ще получавате уведомления за моите нови видеоклипове. Сега ви желая приятно гледане, приятели. Има стотици трилиони и квинтилиони планети в Вселената. Всички те имат свои собствени характеристики. Някои са красиви, някои огромни и някои много страховити. С вас е Айхан Инфая и днес ще ви споделя за най-страшните планети в цялата Вселена. Трес 2b. Земята отразява около 37% от светлината, падаща върху нея. За сравнение, Меркурий отразява само 10% от светлината и се счита за една от тъмните планети в Слънчевата система. Меркурий наистина може да се нарече тъмна планета, но е далеч от Трес 2b. Тази планета се смята за една от най-страшните в Вселената. Наричат я планетата на мрака, защото, както виждате, непрогледен мрак цари върху нея. Трес 2b отразява само 1% от светлината, падаща върху нея. Тази планета по-скоро изглежда като черна дупка, отколкото на планета. Между другото, именно в това са вярвали астрофизиците. Те са вярвали, че са намерили черна дупка, а всъщност това е била ново открита планета, която много ги е шокирала. И това наистина е много необичайно. Но каква е причината за тази тъмнина? Учените излагат различни версии, като специален състав на атмосферата и отсъствието на амонящни облаци. Изследователите имат още много работа, за да изучат тази планета, но мислят, че няма да е в скоро време. В края на краищата, тази планета е длъжна да продължи да съхранява много мистерии и тайни. HD 1897-33AB. Предполагам, че знаете онова неприятно чувство, когато вървите под дъжда и капките летят право в лицето ви, сякаш буквално режат вашата кожа. На тази планета можете да изпитате същото чувство, само че много по-реално и болезнено. Тази планета може да се счита за най-ужасната от гледна точка на валежите, защото има стъклени дъждове и валежи. Би било добре, ако беше само лек дъжд, но не. Цели урагани бушуват на тази планета. Скоростта на валежище достига до 8700 км в час, който е 240 пъти по-бързо от обичайния дъжд на Земята. Човек не би издържал и секунда на тази планета. Учените смятат, че цялата работа е заради силикатните частици в атмосферата на планетата и под налягане и температурата те се кондензират в парче твърдо стъкло, което покрива цялата планета и се разпространява с главоломна скорост. Корот 7b. Изгревът на тази планета Корот 7b изглежда невероятно. В края на краищата тази планета е 60 пъти по-близка до звездата си, отколкото ние до нашето Слънце. Вероятно бихте си помислили да се преместите да живеете тук, но не всичко е толкова розово. Това е невероятна страховита и дяволска планета. Ако на планетата HD 1897-33AB вали дъжд от небето, тогава на Корот 7 ще трябва да ходите с железен чадър, защото от небето падат огромни камъни. Между другото, няма да ви е необходим чадър. Човек просто няма да може да стои на тази планета. От една страна, защото температурите на тази планета достигат до 2500 градуса по Целзий. Това е достатъчно камъните да започнат да се топят. На тази планета има бушуващи и кипящи океани от лава. Ако избягате от другата страна на тази планета, тогава за считани минути ще се превърнете в лед. Температурите там достигат до минус 235 градуса по Целзий. Корот 7b. Това е невероятна комбинация от ад, страшен студ, люти валежи и красиви залези. Не си струва да се месите на тази планета само и единствено заради гледката. Тези три планети със право могат да се нарекат необичайни. Те са наистина специални, но има други, също толкова страховити планети, които могат да се считат за необичайни и са много интересни. Останете с мен до края на видеоклипа, за да разберете кои са те. Куликан, или звездата на Африка, се счита за най-големият диамант в света. Това е гигантски диамант с тегло над половин килограм, но в мащаба на Вселената Куликан е просто прашинка – Янсен. Планетата Янсен се нарича още диамантината планета. Атмосферата на тази планета се състои главно от въглерод, като се има в предвид, че диамантът е тази форма на въглерод. Не е изненадващо, че по същество Янсен е диамант, летящ в космоса. Учените са изчислили, че ако на теория бихме успели да съберем всички диаманти и да направим
един огромен диамант, той ще бъде няколко пъти по-голям от нашата Земя и стойността му ще бъде почти 27 на милион долара. За да ме разберете по-добре, на милионът е с 30 нули. Изглежда, че учените са открили най-скъпата планета в Вселената. Бихте ли искали да отидете до тази планета, за да си вземете няколко диаманта като сувенир? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Кеплер-70b. Нашето Слънце е много горещо. Но не всеки знае за това. Дори някои планети са много по-горещи от Слънцето. А Кеплер-70b, в ядрото на Слънцето температурата достига 15 милиона градуса по Целзий, а на повърхността на Слънцето не е толкова горещо. Около 5500 градуса, а на повърхността на 70b е 7000 градуса истински яд. В момента тази планета се счита за една от най-необичайните и горещи екзопланети. Кеплер дори е по-малко от нашата Земя. Глийс-436b. Ако Кеплер може да се похвали с невероятна топлина, то Глийс-436b е известен също като GJ-436b. Тази планета може да се похвали с много лед, така че на тази планета би трябвало да е много студено, нали така? В случая с Глийс-436b не е този вид лед, който сте свикнали да виждате, намиращ се на нашата Земя, а е специален лед. Учените го наричат лед номер 7. Той има по-плътна кристална структура. Учените смятат, че този лед се образува под натиска на гравитацията в ядрото на тази планета. И поради специалната си твърда форма и структура, температурата на повърхността на тази екзопланета е около 439 градуса по Целзий. ВАСП-12b. Оказва се, че канибализмът може да се види не само на нашата Земя, той се проявява и в космоса. А необичайната планета ВАСП-12b е отличен пример за това. Тази планета е истинска бедна по съдба, защото постепенно се изяжда от нейната родителска звезда. Причината е, че орбита на тази планета е много по-близка до родителската звезда. ВАСП-12b се нагрява до невероятни температури и докато тази планета обикаля бързо около своята звезда, нейната маса бавно намалява. Макар и бавно е само по космически стандарти и всъщност апетита на тази звезда плаши. Тази планета се разкъсва толкова много, че външно тя вече не прилича на кръгла планета, а като предлоговата фигура и е под формата на яйце. Учените смятат, че с такава скорост на тази планета и остава още 10 милиона години живот. HD-106906b. Тази планета е напълно противоположна на ВАСП-12b. Ако ВАСП-12b е много близка до звездата, то HD напротив е твърде далеч от нея. Родителската е звезда е на 97 милиарда километра от нея. Поради тази причина и HD е наречена най-самотната планета в Вселената. Тази планета е интересна с това, че астрофизиците не могат напълно да разберат как изобщо се е образувала, тъй като е толкова далеч от своята звезда. Поради отдалечеността и самотата си HD бързо се охлажда, но поради малката си възраст все още задържа топлината от момента на образованието си. Възрастта е наистина оскъдна. По космически стандарти тази планета е на 13 милиона години. За сравнение, нашата Земя е на около 4 милиарда и половина години. Всички планети, за които ви споделих днес, не са много подходящи за живот. Има ли въобще планети, подходящи за пренаселване в Вселената? Разбира се, че има. И сега няма да ви споделя и говоря за Марс. Има планети в Вселената, които са практически копия на нашата планета Земя. T-Guardian B. Тази планета е най-идеалният в това отношение. Учените са открили тази планета само преди 2 години и половина. Откритието ги е шокирало. Индексът на живот на тази планета се оценява на 95%. Т.е. тази планета е почти напълно същата като нашата планета Земя. Температурата на тази планета е 28 градуса по Целзий. Това не е като студеният Марс. Тази планета е много вероятно да има течна вода и всички условия за възникването на сложен органичен живот. Сега учените трябва да проучат атмосферата на T-Guardian B, защото има вероятност тази планета да няма защита дори за най-простите организми от разрушителното въздействие на космическите лъчи. Но това първо трябва да се докаже. Тази планета прави пълен оборот около своята звезда за 5 дни, което означава, че нова година ще може да се празнува всяка седмица. Жалко е, че тази планета е много надалеч. Разстоянието от Земята е на цели 12 светлини години. За да започнем да летим към нея, учените трябва да проучат напълно T-Guardian B и да измислят звезден кораб със скоростта на светлината. И чак тогава ще стане възможно пътуването ни до нея. Долу в коментарите споделете, знаехте ли някой от тези планети? Ако отговорът ви е да, то не забравяйте да споделите коя точно планета сте знаели. Видеоклипа хареса ли ви, приятели? Надявам се, че съм бил много изчерпателен с информацията и наистина има много страшни и плашещи планети, за които много малък процент от света, от населението е чувало. Но
Сега искам да чуя вашето мнение. Ако видеоклипът ви е харесал, приятели, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube, а това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен, натискайте и се наслаждавайте. Очаквайте съвсем скоро много нови интересни видеоклипове. Чао, приятели! И до скоро!